място, пораснало ново. По-добро е по-силно. След тежка и продължителна битка, изтощено, но гордо, старото око се завърнало с победа, но когато разбрало, че мястото му е заето, почувствало се самотно и ненужно и заплакало, под сълзите му се родили хората. Благодаря ти, Мирос, какво е добре. Между другото, казах ви, че всякакви жанрове, включително всички рисунки са мои, има и комикси, има и смешки, някои от тях може би ще споделим. Но също така в тази книга има и песни. Песента, с която започнахме така изненадващо откриването на тази вечер, я направихме през далечната 1993 година с няколко приятели. Ники Ангелов, Райчо Ангелов с Люси. Бяхме се събрали у Ники да се видиме просто. Изпихме две бутилки вино. И накрая една мелодия, която Ники имаше негова авторска, я напълнихме с текст, пък после и с аранжимент. Всичко стана колективно. И така се появи тази песен «Заминаваш». Аз изобщо не си спомнях, че съществува преди 2-3 години. Ники ми я изпрати по имейл. И тази жажда за нежност също е интро към една наша песен. Здрасти, хорс. Тук виждам такива лица и физиономия, близки мои хора от много-много далеч. Все едно са излезли от страницата на книгата ми. Много се затрогват. И сега ние с Ники правихме едни песни, които текстовете им ги има вътре в книгата през края на 80-те, после 92-та, 3-та, 4-та година. Песните според мен са страшно хубави, само че не се реализираха така или иначе, останаха някъде в другия свят, в другата София. Аз много помолих Ники да се опитаме да направим нещо с него от тези песни заедно. Той е тук между другото в момента. Но той ми каза, че няма достатъчно време за репетиция, не се чувства в момента в кондиция за такива работи. Не е пипал гитара от 2000 години и няколко хилядолетия още допълнително. И за това, за да... Аз реших да направим с Миро Боравски в чест на всичко това, на цялото това време, а и на Ники включително. Една песен, която с Ники бяхме подхванали, тя беше изцялата моя идея, той трябваше да сложи музиката и аранжимент, т.е. свирането, не е музиката, защото аз имах главата. И така или иначе до никъде не стигнахме с Ники с тази песен. Има я в книгата като текст, а ние с Миро успяхме вчера вечерта да я реализираме и като песен. Песента се казва «Черен танц». Силиго веднъж да има
за, за да танцувам. Горещата жар, понещинарските пръсти, сърцето скрит товар, чувство ще се пръсне. Подобния колевар, стъди сълзите телини, последният сняг на мар, последният страх замина. Нощта е бременна, вече по пукута на земята, дявол и прави аборт, аз крача сам сред леглата. Чувство тегът, очите, съня не ме отпуска, но аз пак се измъв. Верените им пръсти. Моя танц, моя танц, моя танц ги пленявам. Моя танц, моя танц, моя танц, о Господи, леден ставам. Моя танц, моя танц, моя танц, аз ги омагиосвам. Моя танц, моя танц, моя танц, срутвам се аз безбожно. Моя танц, моя танц, моя танц, си си тях сублимирам. Фудия танц, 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 раждам се аз и умирам. Благодаря. Няма страхотно. Благодаря за поканата много. Това беше от мене. Сериозно, няма ли повече? Програмата. Но следва по програмата, хора. Светло! Моята черна дупка няма светлина. Увени в пайжина са всичките мечти. Влизаш в празен магазин, само те следя. Ти за мене си муха, аз съм паяка. Но аз знам, има нещо светло в тази тъмнина. И аз знам, в дупката в нощта свети пак свеща. И аз горя, и аз горя, може би ще заискря. И може би ще стопля някой, ще стопля някое сърце в нощта. Аз знам, че съм булдог, заразен от бяс. Знам, че съм психопат с хвастика в ума. Аз чувствам силата на демона в нощта. Гласът на нищото, окото на смъртта. Но аз знам, има нещо светло, идва с деня. И аз знам, бурята аз чувам странна музика. И аз трептя, и аз трептя, като клонче в бурята. И нямам светлина, но имам блясък, имам блясък на сълза тук в нощта. Ами благодаря ви, с това завърши тази част. А не, всъщност не съм завършил. Да. Благодарим на Петър и на Миро. А, добре, трябва да ви въведа малко в тази жанр. Казах ви, че нещата не са само толкова сериозни, нито само толкова трагични, нито само толкова стоплящи. Има и смешни неща в моята книга. Доста панкарски, така да кажем. Това беше една идея. Да. Окей. Която направихме на мейтап с приятели. Колективно писане на мейтап. Мисля, идеята беше да става смешно. И да не е сериозно. Всеки пише по един ред от едно стихотворение, другият довършва. Като идеята беше да създадем един въображаем автор. Първият от тях, Веселин Кънев, беше предложен от Васил Праско в редакцията на Литературен вестник, като реално съществуващ поет от Благоевград. Даже някой там от великото трио Клубът Мисъл, новият клуб Мисъл, не мога да се сетя кой от тримата точно, но се беше заинтересувал от поета и искаше среща с него, за да му дава съвети как да пише за напред.
На мен ми се струваше, че това нещо е добре да го прочетем колективно, но не виждам никой да идва на сцената. Колективът се появява. Веселин Кънев е поет от Благоевград. Колективно сътворен от Гергана Попова, Васил Прасков, Галина Гончарова, която е тук, Петър Канев, който е тук, Радосвета Кръстанова, която е тук и Люси Грекова, не знам дали е тук. Едва ли. Херния Плодия е пчения будува под трепет на български папрати. Най-дълбокия глас на нощта. Сте си взели книжка, малки речички. Последна горна джумая догареща с тежък дъх отлита. Чакай, че в момента малко не виждам. Пепелна излята като вики устна. Градът е сиво яйце на гълби. Пронизва с македонска нощ градта ви макова. Изплита тъмни и незнайни помисли. На тесни и потни рапани. Винаги остават образи. На бели камъни гризачи пирински. Прицелени в окото на сокола. Лепи музеи и градини пресъхват. Но соколът строи уморено. И болни, и болни и плахи са кривите улици в облаци, където океанът няма дубки. Дърветата бавни трупове. И всичко бавно ще изтлее в носорозите ви. Само песента остава. Като смърт, баба е в град. Всички. И още едно стихотворение, колективно творчество в стила на сюрреализма. Нали, разбрахте, че сме сюрреалисти, всеки пише един стих и не гледа какво пише следващия. Получават се безумни неща. Кое беше стихотворението? Припомнете. Едип необходима дисекция на Танжуми Гледия. Още един поет с други автори. Не той. Значи, Танжум Ахмедиев е поет от град Ардино, който работи като четоводител в град Рудозем, който е колективно сътворен от Райчо Ангелов, Петър Канев, Асен Канев и Радосвета Кръстанова. Раница 170. Може да си го отворим. Кое беше ти го отворим? Едип необходима дисекция се нарича. Мерак ми е от твоя пръст да пия. Под глината на устните пунктирни. Засмукан своя глас, замиращ, скручива медовина, дозете си да мия. О, мъка и безвечен прах ефирни. Във всеки дом аятолах и прах, и прах. Греховен крак подритва пеперутки. Свиня свещена коли моя грях. И пръстите ми се разливат в путки. Смъртно вкопчени в теб. Всички заедно. О, маймуни! Това е. Не, не, има още това. Ей, какво бе? Трудно се чете. Кое е следващо? Кратко, Филантропус Фикус 2 е последно. Филантропус Фикус 2. Това е заглавието. Сърцето раздрано плаче по-мрачно. Купнежът застига потерята. И дъжд от капки вали. Дали е кук-кукс клан или е чайник? Не, жълта препяна броненосна. Застига паяци сумрачни. Стихийна смърт трака зъби. Антония, прозорецът е глина. Която смуча аз. Косите си. Еми толкова ще си ги прочетете по-нататък. Благодаря. И
И още ще ви цитирам две от моите любими цитати. Надявам се тук да е Ганч Ангелов, тъй като Райче в Германия. Се надявам да ни гледа по това видео. Една от най-забележителните крилати фрази, които съм чувал, са освен Аллах на бива пане, самичи пред суми, макарони на Сахиб Мехмед полюшва птичи погледа старостта. Ако мила, моля те, свирука и пак. Благодаря ви за вниманието към тези забележителни поети. И сега... Искам да поканя Ивайло Демидов да изпълни балада за шивача. Едно. Искам да ви кажа каква е връзката, защо се появявам аз точно. Преди години, съвсем случайно, някой ми подаде един научен труд, публикуван някъде в интернет, който автор беше Петър Канев. Ставаше въпрос за доста сериозен анализ на творчеството на Димитър Воев. И аз тогава екзалтиран от това, което прочетох, му написах едно писмо, имейл, разбира се, и така се запознахме. По тази причина аз сега ще пея Воев, а не Петър Канев. Едно скандално парче, още от времето на Кале. Затова ела с мен, преживача ми.
Благодаря, Ивайло. Страхотен жест беше точно с какво също справим се. Добре. Да, благодарим на Ивайло и сега обявявам, че Петър, който леко се обяви сам, виждате го, ще прочете народно и след това ще прочете цитат на Висоцки. Не да любил.
Он писал я и стихи на снегу, на снегу, к съжалению таял снега. Песен за този, който не я допя и който не разбра, че има глас. Той започна с до, но не стигна до до. Акордът му не дозвуча, не успя да вдъхнови. Смешно, не е ли смешно? Шегуваше се, не надовърши шегата. Не допи виното, а искаше да знае всичко от до до. И не се добра до до. Нито до догадка, нито до дъно. Не се добра до дълбините. И една единствена една. Не си долюби, не долюби, не долюби. Той пишеше стихове на снега. Жалко, че се топят снеговете. На Мишо, Пешо, Бато, с Богом, приятели, Белият град. Град удари, всеки град безумен. Обичам кученце, умря в ръцете ми то. Дали не бе сърцето ни то? Спомням си и ти умря. 6 дена трае вечността. 6 нощи спуска се нощта. Бялата река се влей. Чакам. Бялата ръка. Зад мъглата там далеч. Няма слънце там. Няма път до там. Няма вън от там. Няма. И бяло е. Бяло е. Добре дошли в Белия град. Светът, прозрачно огледало, стъклото на басейн, цяло тяло светлина. Това е кръглата мечта. Тук ти се отдави, приятелю. Тебе застрелях отдавна, приятелю. Тебе забравих в лавината. На Бяла планина. Къде отидохме? Къде загубихме света? Черуката на орех или на бадем? Сега ме чакаш пещера край Кресна. Аз помня мястото добре, сънува го отдавна. А ти си фараон. Къде забравихте, приятелю? Къде забравихме се? Къде останахме? Къде отровихме мечтите? С хероин, с вина или с бензин? В Мелни край реката, за златната позлата на мечтата, така вървят нещата. Назад, напред, страни, отдолу, остана цяло водорасли, далече. Не знаем си рак. Незнайни сираци сме всички. Къде да отидем, приятели? Очаква ни Белият град. Стихотворение, с което започнах четенията си, нова социална поезия и въобще новите си текстове. Тъй като едно такова четене, второто, на което бях, съвпадна с рождения ден на един нов и друг много добър, скъп човек, който също не е между нас. Много трагична история. Пейчо Пейчев. Сън за Пейчо. Сънувах Пейчо Пейчев на морския бряг. Май по-скоро на океанския бях, заобиколен от хора, всички раздалечени на точно 2 метра разстояние един от друг. Пейчо ме прегърна и ме потупа по рамото и каза с неговата изключително уникална, очарователна, зързеческа полусмивка. Абе, оплескахме нещата и си простихме. В този момент, в тази нощ, Пейчо беше мъртъв вече от 8 месеца, премазан на пихтия на влаковите релси. Е, Пейчо, защо го направи? Защо точно на Коледа? И ти ли го направи въобще? И искам една от любимите песни на Пейчо да чуеме в изпълнение на Ивайло Демидов. Песента Епитар за Кале, много подходяща и за другото стихотворение. Епитаф на Кале. Епитаф на Кале.
приличаш ми на сива сграда. Толкова си уродлива. Ей, госпожа нещастие, виждам твоята красота. Искам да имаш власт над мене. Търсене цялата тази
усещане сякаш за някакво детско стихотворение, нали, теми, които не са детски. Но не съм търсил този наивизъм, защото поради някакви предубеждения ми, просто защото съм си наивен по сърце и продължавам да съм такъв, колкото и да съм прозорлив. И сега, не знам, тук трябва да дойде вече Димитра да ми каже какво следва по програма, че аз да взем се обърках. Следва любов. Така, след това следва стихотворението Любов, което има ли доброволци да го четат? Или аз мога да го прочета. Но да, Миро, заповядай, ти го прочети, моля те, че на мен ми писна много неща, прочетох, вече нямам глас. Дайте разлистам до микрофона, има звук, бъгути. Супер. Много благодаря. Еко, много доброволци. Ето виж как стават нещата. Ето вижте как. Само с доброволци, да. Ето и аз мога да покажа тук на светлината. Това е следващия. Щата част, forever. Така. Чувам светлина. Любов. Ще вдигнем сватби две. Изтинали звезди и птиците в снега април откри вратите и пътя към студа. Ще искаме пощада в откритото море и в огнената клада на Божието сърце. Къде е любовта ни? Безмълвно ще шептим. Къде е свободата? Изтива всичко в дни. Димът с небето литва, сред птиците на юг. Така е любовта ни, лети над нас и в кръг душите ни кръжат, а долу две тела протягат се в небето. Да стигнат любовта. Много ти благодаря, Миро. Написа с това стихотворение, може би на същата дата, както е днешната, през април, на вечерието на сватбата ни с Ради, който беше на 30 април в далечното минало хилядолетие, 1997 година. А и в нейна чест, тъй като тази любов и това кръжене около нея не е престанала тогава. Искам да я поздравим с една от любимите й песни на нова генерация – Страх. Павел, заповядай. Когато нямам сили на ръка, страх ме е да бъда само в
когато нямам сили да летя. Страхме да бъда само в твоята игра. Сърцето ми събира и се връща. Дядо ми спра внучето ми. Мъртвите ми приятели с приятелите на дъщеря ми. Сватбата с раздялата ни. Първата целувка с първата плесница. Изчупеното огледало скочи отново горе на стената. Здраво е. И ето, че се подмладяваме. Добре ли носовете си с теб? Търкаме и белите ни косми стават черни. Окапалите зъби засърбяват и порастват. Измачканото кученце изкача изпод гумите и пак подскача живо и гриво. Скъсаният филм засъсква и отново се прожектира в киносалона на Войкова, в който прекарах детството си. Играем си на мечопух с плюшеното пате на дъщеря ми. И аз съм по-малък от нея. И ти ми казваш, че ще я родиш. И свещеник маха пръстените от ръцете ни. И връщаме булото и сватбените чаши в магазина на Пиротска. И дъждът завалява нагоре. И лентата ни тръгва пак наобратно. Тоест ще свърши в началото. Тази последна част върви от 2018 към началото. Ще съкратиме доста програмата, тъй като много прозрачихме във времето, малко панкарско се получи цялата работа. Така че ще ви прочета... Сериозно? Кой го казвате? Сериозно? Е, добре, айде тогава ще ви прочета. Щом има такива желащи, не бият. Ще ви прочета един отказ, който май много любим, е едно от последните неща, които съм написал. Края на 2018, буквално края на ноември. Няма да го чета цялото, аз всъщност съм силен в дългия жанр. Само че тогава едно стихотворение трябваше да ви отнеме цялата вечер. Така че по-добре си го прочетете. Ще прочета само част от него. Стихотворението се казва «Легенда е роза» и аз ви прочитам само последната страница. Много страници. А...
А моето ци се носи сред руините, разкъсано от късото съединение на иниян на капитализма, комунизма. Енергията на маймуната все още свети в синьо, дава на късо заключено от агент Буда, Браунов двигател за експлоатация на изродени буби. Душата ми все още има 2 милиарда площади Шанан Мън и нито един оцелял жив студент. Моят Константинопол отдавна е ограбен от рицари. Корабите им потъват под тежестта на откраднатият златен купол на Света София. Всичките ми хети догниват турски затвори на Ердоган, защото са кюрди хейтери. Меланхорията ми е осъдена за обесване на измяна, за измяна от тайната ми полиция. Всичките ми дервиши танцуват побити на кол. Всяка моя троя е превзета от милиони легиони, троянски коне на рамейци тимаджи. От Мухамед е останал само един зъб, а от Фатима и Айша нищо. И бляскавите плиска им през лав на златният век на сърцето ми днес бродят само духове. Студентите се ровят сред руините ми. Посрещат експедиция от оцелели, белобради и ослепели, опълченци, мои приятели, но драки, ученици и колеги. За да научите нещо от мен, сред залез, ще ви трябва неземно въображение, ще ви трябва некромант медиум. А в гроба на младия юноша Тутанкамон реалността е силно отровна, а от мечтата са останали само нечетими, изтъркани руни, порухналите камъни. Скалите са в ерозия и всичко се понася в сипе на свлачище. Сред жалките останки на най-бляскавата столица не бродят само призраците на душата ми. Но няма как да ги накарате да проговорят. Те всички гледат в облаците. Умръзна им живота сред руини. Не мисля да остана тук дълго. И моята джанам се издига като пара от гроба ми, където съм погребан чисто гол. Нагоре ме влече. Влече ме царството небесно. Защото още ги обичам и викат ме, любимата ми, любимата ми. Е, няма да трябва да приключваме след като... Не, те никакъв въпрос. Те обърнах към теб. Обичите за теб. Беше и гледам, че взете и чисто. Айде, моля те. Влечеме царството небесно, защото още ги обичам. И викат ме любимата ми и децата ми. Си девата. И няма тук да ме намерите. Днес имам среща с Христос на синьото кафе от миналото. Казах това, сигурно не го споменах, между другото тази книга е почти изцяло на рециклирана хартия. Самата концепция на човешката библиотека е да няма залежели книги на празно изсечени гори, всичко се купува предварително, затова беше толкова сложно и толкова трудно, нали, да ви убеда какво правим всъщност, тъй като не сме свикнали ние хората от консуматорското общество, от консуматорските поколения да действаме по този начин. Всичко е направено заедно, на доброволческа основа. Няма комерциална печалба от тази книга. Просто не вложим ли нещо, което искаме да получим и да се ви събезвърне. И аз бих казал, че ние се намираме на едно много особено място. Не само, че първата люка на цивилизацията в Европа, това място е една невероятна дивна природа, една изключителна енергия. И тази природа, тя не е само природата, която обичаме да ходим на Черноморието или в планината. Това е човешката природа. Нашата природа, на българите, на тези хора, които живеем на това място, не само на българите. На всички, които сме тук, в тази обстановка, в тази атмосфера, е изключително невероятно. Значи тя е невероятно ужасна и гнусна и невероятно прекрасна. Просто няма такива хора, толкова хубави. И вие сте ни от тях, просто аз толкова се радвам, че ви познавам. Просто, че ми пълните душата и тъй като още дето причината ни е все още да имаме тази природа и да можем да водим там в уикенд, за събота и неделя или да водим там приятели от чужбина или не знам къде си, е хората.
Те защитиха, въпреки огромни интереси, които включително от страна на правителството. И в тази връзка аз явно съм зароден еколог още от малък. Преди въобще да влеза във всякакви такива движения, идеологии и всякакви неща, съм писал тези неща още 92-93. Искам да ви прочета едно стихотворение от далечната 92-та година, там те скоча наобратно. Кратко е. И след това... След това ще дам думата на Яна да прочете едно мое детско стихотворение и мисля да вървим към завършване. Сцената ще бъде свободна за известно време. Ако искате да ме поздравите, аз предпочитам музикални поздрави. Надявам се да сте се разбрали с Ивайло, тъй като концертът е негов, а ние му изядохме от времето. Надявам се вие лично да се разберете, защото аз съм на сцената и няма как. И след това да се надявам вече всички да ви видя на фона на прекрасната музика на проект Димитър Воев. Моля да го аплодирате изключително. Така, природата ни. Човекът не е зъл хладилник, човекът не е пещера. Той и тя всъщност е слепият изгрев с милиони разбити сърца. Природата не е метален динозавър, природата не е мотоциклет. Тя нищичко не плаща и не дава, не взема, ако сам не й дадеш. Тя не е акционерна банка, не е партиен дом, нито съвет. Природата не е Европа, природата е мъничката сламка, мълчание, което бясно хлопа. И ще завършим обратното с Яна да се подготви да идва с две много кратки. Те се наричат две песни. Пак от 92-а писал ги съм ги в Родопите в едно от любимите ми места Златоград. Раждане, довиждане, идва към вас. Обичам ви. Идете си с обич. Любовта ми е бездна. Натопете корички в нея. Заминете. Заминете си. Но със сълзи на очи. Защото се казва другар по смърт. И ние вървим нататък. Познавам те добре, другар по смърт. Отдавна крачим заедно, а ти си ужасяваща любовница. Сусни като слънцето, изваги на страшна бездна, която наобратно ще протече моето раждане. Като видеокасета, пусната на заден ход. Благодаря ви и давам думата на Яна да ви прочете нещо. Лампата и тавана. Веднъж една лампа казала на тавана да се бием и направили война. Изведнъж таванът паднал на земята и се счупил. Но лампата също паднала и тя се счупила. С това свършила войната. И тогава никоя лампа и никой таван не правили война, защото знаели тая история. И винаги я знаели, и винаги я помнили. Край! Благодаря! Тук се случва следното събитие. Са всичките участници тази вечер, които сме излизали на сцената да четем, се събираме да кажем нещо заедно с финал на това прекрасно представление Душата съществува. Димитър ще ви каже какъв е принципът на това, което заедно ще изпълним. Да, Сашо, Алин, Миро Моравски. Тук. Де коя страница? Значи, прави се ли?
Страница 226, всички да си извадят Библията. Да, манифест на поетически нужди, посвещавам и благодаря на човечето от нова социална поезия. Не купувай, не продавай, не кради. Обработвай собствената си градина. Без ГМО и сурогати. И органично писане. Стихотворението трябва да е организъм. Но е много неприятно, когато ти опоска хладилника. Когато хърка, когато се поти. И когато се мъчи в тоалетната. Превърни етиката си в мисъл. За да не си запек. Мисълта ти да поражда силни чувства. Иначе е разстройство. Силно чувства истината. И преди да я повърнеш, пий само от мечтата. Но ако искаш наистина да си истински, обичаш те. Е по-добре да изпееш зайченцето бяло. Бането. А тук сме да се забавляваме. Гарбани, радвайте се и се веселете. Всички са. Не сме родени, типи добри човечета! А, не. Зайченцето, всички заедно. Дай, да си не знаете. Зайченцето бяло, цял ден си играло. Близката горичка, със една сърничка. Близката горичка, със една сърничка. Хайде! Знам тук, че има хора, които искат да ме поздравят с песен, специално за се подготвили. Окей. А преди това не искаш ли да покажеш картината, която нарисува? Сигурна съм, че всички са видяли, че рисуваш и са много любопитни. Обясни. Ами аз всъщност рисувах това, за което чувах. Не знам какво се разбира от нея. Малко като на Хуан Миро съм го докарал този път сюрреализма, доста наивистично. Това е един еднорог. Това е космически рейс, който пътува из космоса. Е заседнал в черната дупка България, ад или нещо такова. Кара го лисичка, сигурно е Франки Върбо. Една моя любима книга, ако сте чели. Ако не сте чели, прочетете непременно, толкова е сладка на Уилям Мортън. Последният еднорог. Тук някой свили на флейта мелодията на Нокия. Това е Достоевски, има и Свети Петър същевременно, някакъв микс такъв между двамата. Това е Дон Кихот и Вирицар, който е влюбен в феи и змейове и всякакви такива, тук до Калингочета го нарисувах. Това трябва да е Чапла, не си личи сигурно, защото не знам как изглежда чаплите. Това е една мъркаща котка. Това е черно куче, което лети с крила в космоса. И това е Штъркел. Още дето това е. Хора, много ви благодаря, че сте тук. Ще направите невъзможното. Почти никога не е имал такъв тираж. Моя колега и преподавател Васко Загоров, издател, ми каза, че съм направил по-голям тираж от последната книга на Стивън Кинг. И то всичко е предварително, само на добра воля. Без да знаете реално какво има в тази книга. Просто страхотни сте. И сега давам възможност всеки един от вас. Между другото, искам да ви представя още веднъж, да анонсирам. Останете да се видим на чудесното свиране на Ивайло и на проект Димитър Боев. Едни страшно хубави хора от едно читалище в Кюстендил. Ако не се не е в Радомир, извинете. Извинявай, Ивайло. Просто аз ми напълниха душата още преди да познавам и това е просто като ги чух по YouTube. Така че явно ние виртуално сме се запознали с него преди да се познаваме, сме се оценили. И не е случайно, че съвсем случайно се срещнахме този преди няколко уикенда в Пасарела и импровизирано решихме да направим това нещо заедно. И то не е случайно и от тази гледна точка, че следващият мой проект е книга.
тези статии, за които Ивайло ми говори, за Митко Воев, за Димитър Воев, да се превърнат в една книга, посветена на това невероятно явление, тази голяма фигура, която съвсем несправедливо не се знае достатъчно, става алтернативна само в алтернативната култура. Имам съгласието и на и така и желанието за съдействие на Нели Недева Воева и на всички така участници в една голяма конференция, която правихме преди 10 години. И може би така все пак да не ви отекчавам. Да, нека да заповяда първо Росе. За да не ви отекчавам повече, ще завърша. Съвсем вече ще завърша, ако има бис, нали? Двигате ли ме на бис? Значи Мишо, ти не ме викаш на бис. Така ли? Разбирам. Добре, извинявай, аз съм малко така. Окей. Същия си. Ама абсолютно наистина. Значи виж, много сте и... Така, аз се махам от сцената, предоставям я на вас, отивам да пия и да пуша цигара, защото вече просто, нали? С последното нещо. Исус остава, кръстът минава, пада в моята чаша кафе. Платон остава, тирани минава, падат в моята чаша кафе. Фройд остава, сексът минава, пада в моята чаша кафе. Айнщайн остава, бомби минава, падат в моята чаша кафе. Дарвин остава, маймуни минават, падат в моята чаша кафе. Чувства остават, мисли минават, падат в моята чаша кафе. Братства остават, будства минават, падат в моята чаша кафе. Ботев остава, брадата минава, пада в моята чаша кафе. Алеко остава, Ганю минава, пада в моята чаша кафе. Тази книга остава, тази книга минава, пада в моята чаша кафе. Пада в моята чаша кафе, пада в моята чаша кафе. Реклама, който не е разбрал, книгата се продава ето там, в този ъгъл. Благодаря ви! А сега музикален поздрав от Росен Христов Хорс. Здравейте, специално за Пешо. Давно не бях го виждал. Искаме да му изфирим едно парче и за всичко вас, разбира се. Thank you.
Благодарим за благодарен за прекрасната музика и сега следва музикален поздрав от Иво и Асен. И... Добре, и Михаил иска също да каже нещо междувременно. Еми, искам да кажа, че... Пешо, Ганев. Това Пешо. На микрофона. Чай. Искам да благодаря на Росен, на Хорса. За мен беше страшна изненада, когато той вчера ми се обади. И благодаря на всичките съученици, че са направили тази мрежа да са тук заедно и да си го предадат един на друг. А защото точно в този момент репетирахме с Миро Муравски, аз за първи път отново тръгвам нещо да правя с песни, с китара. Точно в този момент, между другото, в офиса, в кабинета ми в Унибит се случваше това. Репетирахме на китара и тък му пусках на Миро една песен, която сме записвали с Ники Ангелов и хора са свири на китара и на пиано. И той ми звънна по телефона точно в този момент. За мен просто това беше... Напълни ми душата и както и без това се бях отчаял и разколебал, нали, за какво става дума. Абсолютно нещо отгоре има някой с нас. И бих желал тук да излезе и от тук ли си, драги човек? Така, нали, всъщност тази цена, може би някой иска да си говори за себе си и за някакви други хора, но ние сме се събрали все пак по един повод, който... Не, за тебе, за тебе ще говори. Благодаря. Само за тебе ще говори. А, хубави неща ли ще говориш? Амин. Добре, окей. Okay. Амин. Сега... Мисли сме са ученици до 7-ми клас. Това са някакви невероятни. Значи... Не съм го видал тогава. Значи, сега ще говоря за нашия златен век. Всъщност, златния век на нашето познанство. Златния век на нашето познанство е следния. Пешо Канев имаше единствения Бетамакс в София. Почти единствения Бетамакс в София. Гледахме страшни филми на този Бетамакс. Просто... Моля? Да, значи и гледахме филми на този Бетамакс. Защото това беше единствения Бетамакс, който на мен ми беше познат, на нас ни беше познат София. И гледахме страхотни филми, това е 84-та до 86-та година. Това е златния век. Тогава ставахме хора. Тогава беше ставаш човек, аз ставах човек. Виктор Антонов, който в момента е между звезди войни там, смисъл 3D артист, смисъл във Франция, страшен човек. Оги, който е в момента страшен програмист, и бяхме Крю. Значи това е Крю. 4 години Крю. 4 човека Крю. Пешо, не вие разправя с тези работи, защото това е златния век. Между друго да правихме колективни комикси и романи, писваме за фантастични романи заедно с София. А, така. Значи да ви обясня някои други неща, които той не ви е обяснил. Значи правихме нещо като дъга. Правихме нещо като дъга, ама нашата дъга. Аз правих еди кой си... Ей, кой си приемал някакъв научно фантастичен роман. Пешо правеше ей, кой си фантастичен роман. Виктор правеше ей, кой си фантастичен роман. И Йоги правеше ей, кой си фантастичен роман. И сега трябва да сте малко по-внимателни, защото това списание се казваше Штурец. И в това списание Штурец, което имаше най-малко, значи казвам го абсолютно сериозно, най-малко, може би 15 издания, които аз може би съм ги запал някъде, те знам. Не ги знам къде са изобщо. Значи Пешо Канев.